Добър вечер и с прогнозата за времето. Утре сутринта ще има значителна облачност и на места в източните и северо-западни райони ще има слаби рамежи. В следобедните часове и при вечер от запад и югозапад ще настъпи временно разкъсване и намаление на облачността. Ще продължи да духа слаб до умерен вятър от изток северо -исток. Минималните температури ще бъдат от 9 до 14 градуса, а максималните ще са между 15 и 21 градуса. Поглед към времето в Европа. Над повечето европейски страни ще има разкъсана облачност. Времето ще бъде времето в Ирландия и Шотландия. Ще превалява и посреди земноморието, като валежите ще обхващат и западните части на Балканите. В крайните северни райони на Русия валежите ще са смесени от дъжд и сняг. Най-слънчевите и топли европейски столици ще бъдат Мадрид и Лисабон с максимални температури 28 и 30 градуса. Най-хладно ще бъде в Москва с температура около 10 градуса. Ето какво време ни очаква през следващите няколко дни. В събота сутринта на много места в низините ще има намалена видимост и ниски облаци. Около и след обед над по-голямата част от страната слънцето ще се показва, но ще остане сравнително хладно с температури от 14 до 19 градуса. В неделя облачността ще е променлива, по-значителна над западните и южни райони, но съществени валежи не се очакват. В понеделник ще бъде предимно облачно и главно в Южна България ще превали слаб дъжд. Във вторник в следобедните часове ще има временно разкъсване и намаление на облачността. Такава е прогнозата за времето. Хубава и спокойна вечер!